за нас игра великият Списаревски и мечтаем да летим в битките смели и свободни като него. Лети, приятелю, лети. Икар от теб се учеше, нали? Иди и виж и вдъхнови ни с Бог и чест в сърцата сини. Лети, приятелю, лети. Лети, Димитър Списаревски. Трибуни пълни днес кънтят само Левски. Левски, Левски. И ти, приятелю, помни, Гунди, Котков, Соколето, сърцето бурно е. Тупти, левскарски синьо е небето. Това е негова рисунка, може би от 40-те години на миналия век, която днес се намира в музея на футболен клуб Левски. Летецът е изобразил самолет, от който падат футболни топки, а надписът гласи: Левски бомбардира, Левски се не спира. Такава е била философията му, но не само неговата. Такава е била философията на българския летец в годините на войните. Защото когато мунициите привършат, а каузата е България, имаш един избор – да пролееш кръвта си, ако се налага. Защото българските летци са били убедени в едно – че и смъртта не може да ги спре.